Здравейте, приятели! Отдавна не съм се включвала. Не се плашете, това са палта. Днес темата, която набързичко ще застъпя, е разликата между естествен и изкуствен косъм и по тази причина съм струпала тук малко дрехи. Това са палта, които са от приятели. Техни родители са ги носили. Нямаше как да не ги взема, за да я покажа. Аз в никакъв случай не одобрявам изработката на такива палта, нито пък изработката на продукти от естествена кожа. За мен това е недопустимо. Това е тема, която отричам. В никакъв случай не бих подкрепила, но темата, по която уча в момента, е такава и реших да покажа. И ето тук едно мое пък от изкуствен материал, един елек, за да видите разликата. Виждате при тази материя тук каква е разликата между естествен и изкуствен косъм. Избора е често тема на дискусии и двата варианта имат своите предимства, казват в така научните среди, когато се учи по тази тема. Но какви са ключовите разлики? И така, при естествения косъм той е изключително мек, плътен и топъл, еластичен, след докосване връща оригиналната си форма. Усещането е приятно и прилича на като усещане, като все едно допир с кадифе. Изкуственият косъм, въпреки че някои висококачествени варианти могат да бъдат меки, изкуственият косъм често е по-груб. Ето сега този мой вариант от изкуствен косъм е изключително мекичък, но има някой, наистина виждала съм и съм носила от изкуствени материи, изкуствен косъм, които са доста по-груби и направо имат пластмасово усещане при допир. И с времето текстурата още повече може да се втвърди. Аз съм сложила тук да покажа и едно изкуствено мое яке. Ето, това е изкуствена материя и едни мостри, които бяха ми подарени от човек, който работи с дизайнер, който работи с естествени материи. Бяхме на урок при него и той ни ги подари. Парчета естествена кожа. Обработена е тук. Ето. Когато човек учи, трябва да пипне материите, трябва да види на живо, за да добие представа реално. Това е част от работния и учебен процес. Естествените кожи като норка, самур, лисица осигуряват отлична топлина, тъй като задържат въздух между слоевете косъм. В случая тези палта аз не зная точно от какво са. В процес съм така да разбера какво е използвано. Става ми жал, още дори докато говоря за животинките, които са били използвани по този жесток начин. Тези палта ще ги приберем отново, защото ще ги дам там, откъдето съм ги взела и ще се приберат. Никой около мен не носи вече такива палта. Това са луксозни изделия. Нямам представа за историята на тези палта. Откъде са поръчвани. Виждам етикети вътре, но нямам идея. По принцип, знаете, палтото от естествен косъм се е смятало и продължава даже да се смята за луксозна изработка, луксозна дреха, защото ги прави и също така ги прави идеални за зимни условия, топлят, факт, но това не означава, че трябва да се убиват животни с такава цел. Абсурд. Естественият косъм е издръжлив. Ако се поддържа правилно, може да издържи десетилетия. Естествените кожи не се напукват и не губят блясъка си с времето. Това са факти от научните дисертации, от научните трудове по темата, които съм си извадила. И трябва да ги спомена, трябва да се отчетат, защото са част от историята на модата.
колекции с такива облекла е имало и продължава да има. И защитници има, и обратното. Има хора, които протестират срещу такива изработки. А, аз отдавна не бях виждала такива палта. В миналото се сещам, бабите имаха много палта. Някои си ги купуваха от Съветския съюз, бившия, на други пак от чужбина. И сега като ходя някой път в чужбина, да, има магазини, с руснаците много купуват пак така палта. Такива и съм виждала магазини, вътре така още като доближиш до вратата, мирише на кожа силно. И това даже отблъсква по принцип, мен лично ме кара да... Да се върнем и пък тук за изкуствения косъм. Предлага ограничена изолация. Наистина не е подходящ за екстремно студено време. На мен лично ми е добре и аз успявам да се стопля тук. Разбира се, тук нямаме екстремни студове и не е толкова студено, но има моменти, в които температурите са минусови, но честно казано, аз съм доволна от изкуствения си елек. Съчетание с някаква по-дебела фанела. Така, изкуственият косъм не задържа топлината, знаете, както това прави естествения косъм. Естественият косъм, ако се поддържа правилно, може да издържи десетилетия и естествените кожи не се напукват и не губят блясъка си с времето. Изкуственият косъм има сравнително кратък живот. С времето косъма може да загуби форма и да избледне, да стане по-груб. Така, тук има едно противоречие в темата за разликата между изкуствен и естествен косъм. За съжаление, колкото и да ми се иска да ви насърча да си купувате дрехи от изкуствен косъм, трябва да знаете, че дрехата с изкуствен косъм се произвежда, изкуственият косъм изобщо като цяло се произвежда от пластмаси и химикали, което го прави трудно разградим и често допринася за замърсяването на околната среда. Докато естественият косъм смята се често за по-екологичен, тъй като е биоразградим и не съдържа синтетични материали. Изкуственият косъм пък е по-достъпен вариант, разбира се, който често се използва и в по-ежедневни или бюджетни колекции, а естественият косъм обикновено е доста по-скъп заради високото качество на материалите и сложността на изработката. Знаете, че тук при палтата от естествен косъм са съединени кожички по един много интересен и труден начин, за да се получи, да се изработи качествено и красиво едно палто от естествен косъм. И този релеф, който се получава, да не стои така грозно, примерно нахвърлени и са шити от тук, от там парчета, а си има определена последователност и ред как да бъде съшито и правилно подредено и ушиването, изработката на едно такова палто. Как да се разпознае? Как да разпознаем разликата? По принцип е лесно, но тест с докосване, естественият косъм е гладък и мек, докато изкуственият често е груб. Но понякога има много хубави изработки, като ето тази на изкуствена косъм, изкуствена материя. Тест на огъване: ако издухате въздух върху естествен косъм, той ще се движи по-елегантно и естествено, докато изкуственият косъм остава по-статичен. Естественият косъм осигурява по-добра топлина и когато се носи в студено време, както казахме. Защо да изберете естествен косъм? Тук, разбира се, в темата за разликата между естествен и изкуствен косъм е добавено и това пояснение. Защо да изберете? По принцип казва, че това е символ на лукс и стил. Всеки със себе си нека само
да оставим да определи доколко това е стил, доколко това е... Да, това безспорно е луксозна дреха, защото е доста скъпа и изработката е много по-трудна. Казах за и против, казах предимства и недостатъци. Всеки сам си преценя. Накрая искам само да кажа основните видове естествен косъм за палта. Това са от самур, норка, чинчила и лисица. Дори докато го казвам ми става неприятно, но трябваше да така и така ги намерих тези палта, да направя една тема и за това. Надявам се да ви е било интересно. Ако в старите ракли имате останали някакви стари палта, елецик, шапки, които са изработени от естествена кожа, може да отидете да си ги извадите, да усетите така на допир, ако учите това, ако смятате да се занимавате с изработка, ако сте привърженик на тези облекла, интересно е, да, интересно е да се види, но в никакъв случай аз не насърчавам подобни изработки. За мен наистина е крайно и неприятно. Дори, честно да си призная, докато ги изваждах, и те имат и специфична миризма на кожа. Знаете, кожата си има специфична миризма и на мен лично не ми е приятно. Но в името на модата бях така предизвикана да ги извадя тук и да покажа нагледно каква е разликата между изкуствена и естествена материя, между изкуствен и естествен косъм. Хубав ден, приятели!